Милиони хора по целия свят се събират всяка седмица в залите за събрания на свидетелите на Йехова, които се наричат зали на царството. Искате ли да знаете какво представляват събранията в залите на царството? Всяка седмица се следва програма за изучаване на Библията и се изнасят библейски лекции. Когато за първи път отидох на събрание, бях много щастлива. Атмосферата беше толкова приятна. Никога не бях виждала нещо подобно. Хората са сърдечни, възпитани и ти обръщат внимание. На събранията могат да присъстват всички желаещи. Входът е свободен и не се събират пари. Родителите са поканени да дойдат с децата си и да слушат програмата заедно. Всяко събрание започва и завършва с песен и молитва. Едно от събранията, което обикновено се провежда в събота или неделя, включва 30-минутна библейска лекция, предназначена за широката публика. След това, чрез въпроси и отговори, се обсъжда статия от учебното издание на списание Стражева кула. Участието е по желание. На едно от събранията през седмицата не само изследваме Библията, но и се учим как да говорим пред публика. Всеки е добре дошъл на християнските събрания, включително и тези, които не са свидетели на Йехова. В която и зала на царството да отидете, ще чуете същата програма за изучаване на Библията. На събранията на свидетелите на Йехова можете да изследвате Библията, да намерите добри приятели и да възхвалявате Бога. За да намерите най-близката зала на царството, отидете в раздела «За нас», изберете «Събрания» и попълнете полето за търсене.